Здравейте хора, здравейте, аз съм Никола Четирито и днес ще играем една нова игричка, която в момента се инсталира. Сигурно повечето от вас я знаят и ако някой се пита защо съм без фейскам, защото за тази игра доста трудно, нали, ще се справям като имам фейскам, защото няма да мога да виждам. Защото има страшно много опции, много добра игра е, аз съм я превъртявал. Обаче... Реших, че на ваше ви е интересно, ако я видите. Ще си играем, нали, обикновената, нормално. Играеме, защото съм слаб. Добре, скип. Добре, бе, майка. Сега пък ще ни учат, това беше най-тъпото. Да ни учат. Сега чакаме. Ето сега правиме двамата кивата с колито. Още не атакуваме, защото тяхната кула тук е, се охранява от още кивата. И няма да атакуваме. Добре, али ще атакуваме. Добре бе, разбрахме. Бързо трябва да направим един такъв. Та няма да атакуват. Добре. Абсолютно съм забрал как се играе самата игричка и ще ми е много странно в началото. И бързо правим още един миньор. Защото са ни много... Опа. Добре. Сега. Не знам точно как успявам да го удара, но вече почваме да правим самата армия, защото имаме предостатъчно такивата. Правим двама такивата и се трупаме, и се трупаме, и като станаме, например, шестима, както ставаме в момента. Аха, аз вече съм добре, готов съм. Добре, еми правим още един и атак. Сега си избирам да съм ето този. Не, добре. Избирам се да съм ето този. И отиваме да, нали, да ги разцепим. Не, сега. Сега почваме да удряме възможно най-много. И се надяваме да дойдат. Майко ма, обаче те са много силни. Давай, продължавай. Ти можеш. Ти можеш. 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 Още мънчко. Още мънчко. Не! Вижте на колко стана. А так. Айде, аз идвам с този. Онзи там ще се жертва. А не, не, даже няма да се жертва. Добре. Мими, ще почнахме добре. Та-та-та. Лили, има нов апдейт в тази игра. Обаче това е супер смешно. О, добре. Така. Имаме две таковата. Виж, оголемяваме това. Оголемяваме на тези шлемовете и това е. Обаче исках да оголема на тези. Ама се тая. Беше малка грешка от моя страна. Така, 20 диаманта. Да копаме по-бързо. Уф, каза го как някакъв селянин. Така, сега би трябвало да оцеляваме само. Мисля, че това беше идеята сега. Така ли? Удри. Добре хора, това ще бъде последната битка и ще спирам с епизода.
Така. Още това се прибираме. Сега даваме един такъв, да не забравим. И от тук нататък правим много такията, поне петима. И след това правим стрелци. Defend. Удри. Удри, бате пешо. Бързо удри. Аз вече с тези мога да... Удрям ли? Добре. Добре, правим един. Колко ще успеем? Още един. И тук правим един такъв. И толкова смисля, че е достатъчно. Добре. Айде, скачате на бой, момчета. Можете... Правите ги. Правите ги, бе. Какво ще ги чакате, бе, момчета? А, така, хилвайте се, вие там, да. Ето, сега много харесвах. Не с този. С ето този, а. Сега така правиме. Оу, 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 оу. Удри. Обаче искам да съм... Не такъв. Такъв. Да, и да ги стрелям отдалеч. Да се надявам, че въобще ги стрелям. Защото може още да не ги стрелям. Ма ние много имаме. Правим още такивата и стрелци маничко да си има. Без имам един като разнознавач, така да се каже. О, не! Аз ще ги задържа с този, колкото се може по-дълго. И сега ги задържам, колкото може. Да ги стрелят стрелците. И се хелвам. Ги чакам, аз ще умра. Умрах. О, обаче спечелих. И забрах да правя ето. Там-там-там. Добре, са, само да... Чакайте. И сега, само да... си апгрейднаме това и спираме. Надявам се тази игра да ви харесва. Така че, дайте лайк, абонирайте се тежко. И турбите не знам дали да ги правя по-големи. Защото искам и на стелците да ги направя, ама айде. И нали, турбите по-големи. Така, надявам се това видео да ви харесва. Ако така, оставете по един мощен лайк. Нали, абонирайте се. И да, ако видя, че поредицата ви харесва, ще направя още такива клипове и... Линк до описанието, че има за канала на Couch 4. Чао и до нови срещи, до тогава. Бъдете здрави!